Съдият Враца взе участие в 62-та годишна среща на Международната асоциация на съдиите, която се проведе в средата на септември. Форумът се състоява в столицата на Казахстан, а в него се включиха делегати от 5 континента. Участниците, които бяха около 400 човека от различни 400 делегата от различни държави, бяха разделени в 4 работни комисии. Всяка комисия е разгледала различна тема, като някои от казусите са били. Проблема с финансирането на съдебни спорове, големите разноски, които могат да бъдат реализирани в различните съдебни спорове. Друга комисия се занимаваше с разискване на въпроса за турмоза. На срещата бе обсъден и балансът между свободата на печата и интересите на правосъдието. А възможен ли е той? Свободата на печата не може да взима превес над интересите на правосъдието и е необходимо да се гарантира запазване на интересите на правосъдието, като не бива да се прави лично заснемане и директно излъчване от самото съдебно заседание по време на провеждането му. Обедини се комисията около извода, че е хубаво да се предприемат действия по акредитиране на медии. Достигна се до извод, че е хубаво да има органи или прес-служби, които да бъдат обучавани, които да отразяват това, което се случва в съдилищата. А дали имат право съдиите да изказват мнение в социалните мрежи? За мен форума беше изключително полезен да се запозная с разнообразното законодателство по въпросите, които обсъждахме в различните страни. Следващото издание на форума ще се проведе през 2020 година в Коста Рика, отново с участие на български делегати.